О, какво става, браточки? И заблясна за малко така, разгледам тук малко мамен тайга на Вилиан. Значи, много ми хареса видеото на Сафрона, където дисва ония гадния орляк, Спиндерман, тия турци са. Тия хора са супер отекчителници, с тяхните простоци. Страшно чудо в фрейм, брат. Кой ти прикал? Няма смисъл за игра тук. Значи, един е писал Биши, другия в устата, Пайджина, Килима, Спиндерман, Блиндерман. Брат, гледам някаква страница в Фейсбука и харесва там, брат, оплакват са някакви любофрени човек. Аз вече такъв също помня за 1000 човек, като им гледам лафовици. Всеки втори пише на грозната си стена, брат, в устата, Пайджина, Майджина. И аз тези брат супер много от начало смешно ми беше, брат, мръзна, защото някакви гадни хора са го са някакви такива молитвеници. Иракчани. Тази брат са някакви четвърти бърчина на Садам Хюсейн, трети синове човек на Осама Бин Ладен, гей двойка с Аладин с килипчето и твърчи. Общо взето човек само любофрени, смисъл 6 лева талибани, които са бомбени маняци, така брат. Направо сутрин нямат аварни на часовниците ми, правят си малко си 4-те и в градината, като гръдни да се събуждат, да нямат аварни, което така пълни любофрени. Какво ще я кам тук? Моят човек Сафронски, значи много го уважавам, много макив това бургазли уникален, значи ти повечето там са някакви такива шити. Какво ще я кам друго? Да, аз му обещах тук да говоря за тайга, за дъпстепа, значи дъпстепа е най-добрата музика, която съществува и ще съществува в електронен стил. Тайга е мръсната сажда, много го обичам това, балга черния като, супер черния човек. Който прикарам, че страшен идиот, като и да е професионално на него, защото черен брак, защото на Опей, Young Money, forever, без Лил Уейн, защото е жена, като и да няма кефа. Друг брат, страшно тъпня, изпадан човек, някаква кондиция, като шантия в усти, носа, принах и брат, страшните гадни талибани, валибани, рад, не мога да разбира за какво става дума, всичките заребили страници правят, гледам страниците им със смия човек. И пак е къде някой да пише на стената с много мъртвари човек, като напише в устата, аз съм пишел в гърба с лято и те да може да му тъп човек с глини главни бити. Пишат ми в тъпи, аз някакви не ме питат въпроси, ми пишат ми дисизата или само в устата и някакви такива глупости ме заребят с тъпни брат. Много ме натваряха, защото са пълни любофрени. Няма ти говоря, брат, направо страшен смях са тези хора. Те движени от нея, това е първото видео, не се знае дали ще има второ или трето. Според обстоятелствата ще го измисля, иначе селска работа да бъде, брат.